Боже мой Господи, прости ни, заслепени сме. Хора избират парите пред Библията. Обезверил ни е нечестивия. Нямаме истинен дух. Толкова е лесно за дявола да те направи сляп за истината и да не избереш Библията пред мамона, именно жаждата за пари. В името на Исус Христос отвори очите ни, Боже. Нека сме жадни за Теб. Премахни слепотата ни. Отвори очите ни. Нека изберем Теб пред всичко друго. Нека Божията любов ни изпълни изцяло. Но и праведни има, амин. Има и хора, които знаят, че истината е само в Божието Слово. Такива ще наследят Царството Небесно. Погледнете, избираш Исус Христос и ще бъдеш изобилно благословен.